които нашите деца работиха по този учебен срок. Ще ви помоля само за едно единствено нещо. Да изключите мобилните си апарати и когато приключи пиеста на вашето дете, да изчакате следващите деца и да ги видим и тях. Благодаря ви за вниманието. И много аплодисменти за нашите прекрасни малки деца. Знаете ли какво се случи? Аз освен, че мога да чистя и други работи умея. Да пея, например, мога. Пепа, моля те не дей! Ще изгониш публиката от залата. Нека някой друг, който може да пее, да попее в нашата пиеса. Твоята роля е друга. Пиу, кела да ни попее своето медено гласче. Уважаема публика, посрещнете на сцената нашия грозногласен певец, правецът Пиу. Вече мога да разкажа какво се случи с Мони в последния ден от учебната година. Кой е този Мони? Мони от страница 8, който всяко лято гостува на баба си на село. Аха! Помня Мони вчера, когато децата репетираха тъжеството, музичите Лена го видя. Той прочете едно стихотворение от Асея Разцветников. Да, точно този Мони. Той се забрави, че радата защо. Седи се чак на улицата. Върна се веднага. Отвори вратата на класната стая. Вътре беше тъмно, само пред чиновете беше осветено. А пред черната дъска Мони видя разтворена своята читалка и не повярва нито на очите, нито на ушите си. Хайде, мили мои приказни герои, хич не се бавете, ами погледнете. Тази класна стая наша е накрая. Наша! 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 Нека не ви плаша, ала стана каша. Каша! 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 Всеки тук го чака, няма го юнака. Кой юнак? Нашият кмет ли? Не, ние с политиката работа няма. Говоря ви какво пише на последните ми страници. И на сцената излиза млад юнак с златна риса. Ама кой